Как ще всявам страх у лошите? Розово е! О, До тук беше слезната част. Ще се изкачим догоре пеша. но това е хълмът с милион стъпала. Нали времето ни е ограничено? Тогава ще минем напряко. Не ти ли тежа прекалено? Най-малко, Розичке. Байтор ви праща поздрави. И ти остана тук само за да ми го кажеш ли? Жалък си! Вижте само кой кого обижда, Розичке. Само аз го наричам така. Вижте! Розова нинджа! Давай, Розова нинджа, давай!